Здравейте, приятели! В предпоследния урок от този плейлист ще ви представя възможностите на WordPress за администриране на потребители, които получавате out of the box. Ще разгледаме видовете потребителски роли, които са включени в подразбиране. Едно бързо уточнение. В описанието на това видео ще видите линк към статия в optibg.com, в която вече съм разгледал видовете роли. В нея ще откриете информация за един плъгин, който ще ви позволи да ги промените и съответно напасните спрямо вашите индивидуални нужди. Отделно след време ще направя специален урок, който покрива материята в тази статия. А сега се върна към конкретния урок. Първо да разгледаме Settings General. Напомням, че поставянето на отметка тук ще позволи на всеки един посетител на сайта ви да премине през процес на регистрация. Съответно, отпадащото меню по-долу може да определите каква да е неговата роля. Ако направите промени тук, трябва да ги запазите чрез бутона Save Changes. Нека сега да отидем на Users, All Users. В момента имаме един потребител и това е моят администраторски акаунт. Задържайки курсора на мишката над него, аз мога да го редактирам. Съответно в този менеджер виждам името на потребителя, ако такова е зададено, неговият имейл и съответно колко публикации е създал. И тук имаме възможност за масови действия, както и при останалите менеджери, които разгледахме, за темите и съответно за плъгините. Също така можем да променим и ролята на текущия потребител с една от зададените по подразбиране роли. От менюто в горния десен ъгъл на екрана виждате, че можете да редактирате вашия потребителски профил, без да се намирате в менеджера с потребители. Нека сега да кликна на Edit, за да разгледам какви опции за редакция имам на разположение. Персоналните опции ми позволяват да спра визуалния редактор за този акаунт, т.е. да ползвам само текстовия, когато създавам статии или страници. Също така мога да избера и различна цветова схема за админ акаунта. Мога да определя и различни клавишни комбинации за по-бърза модерация на коментари. Да разгледате линка до тази опция за повече информация. Също така съм на разположение да премахна тулбара, когато разглеждам сайта. След това вече мога да задам име, като веднъж заложено потребителското име не може да бъде променено. По всяко време обаче мога да променя малкото и фамилното име, както и псевдонима, под който ще бъде представен този акаунт. Съответно мога да избера как публично той да бъде изписан. Следващата секция е свързана с данните за контакт, съответно имейл и уебсайт. Отдолу е секцията за повече информация за потребителите, от която можете да въведете биографични данни за този акаунт. След това можете да промените паролата. Индикатора за нейната сила пак е на ваше разположение, за да ви помогне да се ориентирате колко сигурна парола сте избрали. Отдолу можете да излезете от всички активни сесии за този акаунт, в случай че сте забравили да се логаутнете от чуждо устройство. Бутонът Update Profile ще съхрани промените, като тук съм длъжен да спомена, че инсталацията на допълнителни плъгини или съответно теми може да увеличи броя на тези полета, като ви даде възможност за въвеждане на допълнителна информация. В случая това, което виждате, е out of the box. Нека сега да се върнем на менеджера за потребителите и да създам един нов акаунт. За целта мога да кликна или на Add New бутона, който се намира в горната част на екрана, или да избера едноименната секция под Users в админ менюто. Тук трябва да попълня данните за новия акаунт. Започвам да ги въвеждам поетапно. От тази отметка мога да избера дали паролата за този акаунт да бъде изпратена по имейл на потребителя. Разбира се, в случая това няма как да се случи, защото сме на XAMPP сървър, но ако бяхме на Production сървър, който има работещ mail сървър, това ще да бъде абсолютно възможно. И сега трябва да определим ролята на потребителя. Нека да разгледаме отделните роли в детайли. Subscriber – това е абониран потребител, който може да чете публикувано съдържание и да управлява само единствено своя личен профил. Contributor – това е регистриран потребител, който може да пише и управлява своите собствени публикации, но не е в състояние да ги публикува на сайта, без те да са били одобрени от потребител с по-висш ранг. Author – този акаунт е предназначен за автори, на които имате доверие. Потребител с роля Author може да публикува директно своите статии, както и да ги управлява. Той няма достъп до чужди статии и до администраторските настройки на сайта. Editor – това е роля, която позволява на потребителя да публикува и управлява публикации на сайта от всеки един потребител. Този акаунт
дава възможност за модериране на съдържанието, преди то да бъде достъпно за посетителите на сайта. Последната видима в този списък роля е администратор. Това е ролята с най-големи правомощия в рамките на админ панела на WordPress. Потребителят с този акаунт има достъп до всички функции на сайта. Той може да прави всичко това, което могат изброените до сега роли, плюс админ функциите. Инсталиране на теми, плагини, управление на потребители и така нататък. Освен администратор, има и още една роля, която е считана за най-висшата по ранг. Това е така нареченият супер администратор. Този потребител има акаунт тип администратор, но освен това той има достъп до функциите на мрежовата администрация на сайта, файлове, база данни и други. Тоест, ако вие сте собственик на вашия сайт и сте с админ акаунт, вие сте и супер администратор. Но ако създадете админ акаунт за ваш колега, но той съответно няма достъп до мрежовата администрация, в случая този акаунт ще бъде лимитиран само единствено до пълен контрол, но в рамките на админ панела. В случая ще изберем роля Subscriber за новия акаунт и кликвам на бутона Add New User. Готово. Системата ни уведомява, че този акаунт е създаден и ни дава веднага възможност да го редактираме. Ние вече го виждаме в менеджера за потребителите. И нека сега да се логвам в този нов акаунт. Избирам логаут за текущия. Вече съм логнат. Влизам директно в админ панела, но както вече виждате, то е малко променен. Той се изглежда по различен начин. Нямам достъп до нищо друго, освен настройките на текущия профил, в който съм логнат. Ако желая, мога да променя нещо по акаунта, доколкото имам възможност да направя това и съответно да съхраня промените след това. Нека сега да се върна в админ акаунта, в случая ще се логаутна от текущия и ще вляза на ново. В менеджера за потребителите ще променя ролята на новия акаунт. Ще го направя Alter. WordPress отново ме уведомява, когато промените са запазени. Вече този акаунт е с авторски права. Като администратор, или по-точно в случая супер администратор, аз мога да редактирам всеки един акаунт по всяко време. Така и да изтривам акаунти и точно това ще направя в момента. Кликвам на Delete за новия акаунт. Тук трябва да реша дали да изтрия съдържанието, което този потребител е създал, ако съответно има такова. И в случай, че не желая да правя това, аз следва да определя на кой от другите налични профили следва да го прехвърля. В случая разполагам само с админ акаунта, но при други обстоятелства можех да прехвърля съдържанието на текущия акаунт на някои от останалите регистрирани потребители. Кликвам на бутона Confirm Deletion. Акаунтът вече е изтрит и съответно аз съм уведомен за това. Също така, във дадения акаунт вече не фигурира и в менеджера за потребителите. А сега нека да добавя един Metadata widget, чрез който посетителите ще могат да се логват в сайта, ако имат акаунт за него. От същия widget те ще могат да се регистрират, ако съответно това е позволено. Ето виждате как изглежда уиджета, когато съм логнат. А това е изгледът му, когато не съм логнат. С това този урок приключва. Ако той ви бил от полза, можете да го споделите в социалните мрежи, които използвате. Също така съм на разположение за вашите въпроси. До нови срещи, приятели!